Агенция за недвижими имоти Remax Alliance предлага за продажба просторен многостаен апартамент, намиращ се в квадрати Манастирски ливади Запад на улица Генерал Стефан Тошев, 66. Светли помещения, функционално разпределение и излаз на балкон към всяка стая. Имотът предлага възможност за персонализиране и създаване на модерен и комфортен дом, както и разделяне на два отделни апартамента. Отлична инвестиция и гарантиран доход. Площта на жилището е 219 квадратни метра, като към него има мазе с площ 40 квадратни метра. Разпределението е следното. Хол с кухненски бокс и трапезария. 3 просторни спални, като едната разполага със собствена баня. Отделна втора баня, отделна тоалетна за гости, кабинет или четвърта спалня, мокро помещение и склад. Всяка стая има директен излаз към балкон. Апартаментът е за ремонт, което дава отлична възможност на новите собственици да го завършат и обзаведат според своя вкус и нужди. Също така може да бъде разделен на два отделни апартамента – двустаен и тристаен. Отлична инвестиция с гарантиран доход. Имотът се намира в една от най-предпочитаните части на Манастирски ливади Запад – до магазини, ресторанти, училища, детски градини и спирки на градски транспорт. Локацията предлага удобство, добра инфраструктура и спокойна жилищна среда.